Това ще трябва отбора тренер за последно преди да пътува за морето. Групата тръгва утре, рано сутринта в 8:30, тук в стадион Христо Ботев. И в събота има тренировка в Алда. Това е като програма преди мача. Давам думата на господин Радуканов да сподели как се подготвиш отбора през седмицата, дали има кадрови проблеми, след което и вече имате думата за въпроси. Добре, да още видиш. Аз съм доволен от старанието на футболистите през седмицата, които показаха. За съжаление, през цялата седмица тренираме с група от 17 първи играчи, които от всички ще пътуват с нас и на Ала Метали. Имаме 4 човека тренирани от Кузи, които за сега не могат да вземат участие. Така че, както ви казвам, всичките, които са здрави, тренират с нас от сутринта в 8 половина. Беше направена на тренировка в Армена и се готвя за мача в Армена. Слушайте за въпроси. Ако дума за съперника да кажеш, какво знаете? Така, аз лично и тази седмица се случи една с него. Това е така много лошите страни, защото наистина съм запознат лично с отбор от Пегуба. Но гледах мача на Слизен с Спартак Варна, говорихме с Марин Макалов, с Коси Видов, които се запознат с отбора на Варна. Извадихме най-важните неща, които смятаме, ще ги представим пред отбора от една сбора, за да се готови, за да се готови за мача. Правим всичко възможно да се подготвим максимално добре за мача. Какво да ви кажа? Жребия, ако продължим, ще кажем, че е добър. Не знае нашата основа цел за това. Аз лично и отбора като цяло група сме амбициозни да вървим напред и в този турнир. Ще стигнем колкото се може по-надалеч, имаме амбиции и ще направим всичко възможно да отстраним отбора на Ботев Враца. Тоже това ще бъде един така момент, за да видим на какво ниво сме ние от един отбор от тази група. За да целта, която си преследваме, дали е възможно и на какво ниво сме. Искрено ли, ако искате да го кажа, все още не мисля за тези неща. Концентриран съм изцяло в последващия мач. Чисто документално уреждение, въпроса ще водят ли отбор от Ременницка майка? Трябва да се дам ли някакви проблеми. Възможно си предишният тренер, дали предпочитане? Не мога да го говоря на този въпрос. Моя договор е 15 ЦСКА, още началото на седмицата. Предполагам, че вчера, който си господин Бойко в Лидни Суси, лично от моя страна няма проблем. Не съм запознат, съжалявам. Аз мога да кажа, че няма проблем да води господин Радуканов. Че в този етап, какво ви е впечатлението от физическото състояние на футболистите? В каквото състояние да са, важното е да максимум себе си да спечелим следващия мач и следващите мачи. Не искам да коментирам нито какво се случва до сега. Не е приятно такива неща. Така че състоянието, каквото е такова, ние сме длъжни да се възползваме от него и трябва да изтечем максимум от играчите да изтечем. Какъв стил на удара ще искате да изгледите? Все пак още е твърде рано да се говори, но подчертано офензивен или първо време най-важно с победите. След това леко-леко ще търсим стила на игра, защото за стил може да говорим след много време работа. Трябва да се работи доста месеци, за да може да накажем години, но никой България не дава толкова време. Ще се опитаме за по-кратко време да изградим стил, да има облик отбора. Най-важно на първият етап са победите. Очакваме ли изненади в състава, смисъл някакъв вътрешни разместни? Не знаем, че футболистите са същите, но може би постовете може да не са същите. Имаме 17 човека, както ви казвате, в последния време са били същите хора, защото имаме централен контузия. Така че ще видите в неделя на мача, но мисля, че няма да има кой знае какви големи изненади. С този потенциал, който е разполагаме, трябва да се оправим с него на този етап.